приятелю, здравей. Изпускаме целта. Това ми е най-големият проблем. Изпускаме целта. Какъв е смисъл от цялата тази връзка? Изпускаме целта отново. За какво се събрахме, човек? За какво се събрахме? За какво направихме този дом? За какво събрахме тези двамата? Защо решихме да направим брак? Защо родихме децата? Какво става изобщо? Изпускаме целта. В крайна сметка, основната ни задача каква беше? Да бъдем щастливи. Защо се събираме? Защо правим секс? Защо правим къща? Защо правим общ дом? За да бъдем щастливи. Тогава е въпрос, защо изпускаш постоянно целта? Ти, тя, тя, той, без значение. Ние всички изпускаме целта. За какво сме се събрали? За какво сме двойка? За да сме щастливи. За да растем заедно. Да растем заедно, да не губим любовта си, да не губим щастието си. Какъв е смисъла? Какъв е смисъл да растем, ако не сме щастливи? Да не изпускаме целта. Окей. Ако искаме да сме щастливи заедно, да ни е приятно заедно, защо непрекъснато се обвиняваме за едно или за друго? Крайна сметка, когато се обвиняваме, става ли ни по-добре? Не. Не ни става по-добре. Когато се критикуваме, ти това не си направил, ти онова не си направил, защо не направиш така, защо не направиш, еди как си? Нима не изпускаме целта. Да, изпускаме целта. Но ти гледаш нея. Да, изпускаш целта. Престани да изпускаш целта. Въпрос. Защо се занимавам с една или с втора или с трета? Изпускам целта. Нали идеята беше аз да съм щастлива в собственото си семейство? Защо се занимавам примерно с кариерата си? Защо стоя до късно, за да изкарам пари? Защо са ми парите? Да платя някакво сметки, да купя кола? Добре, защо са ти сметките? Защо са ти колите? За да бъдеш щастлив. Нали затова ти е и семейството? Какво става с семейството ти? Какво става с партньора ти, с партньорката ти? Защо правиш всичко това? Ами аз сега трябва да си взема тези изпити. И какво? Щастлив ли си? Щастлива ли си? Какво стана с предните ти цели, като ги постигна? Да не стана по-щастлив? Не, не стана. Ами ние само да се изясним с това. Как стига с това изясняване? За какво изясняване става въпрос? Пропускаме целта. Престани да пропускаш целта. Престани да пропускаш целта. Едно и също е всеки път. Задавам си въпроса, добре ли, за какво го правим всичко това? Изпускам ли целта или не я изпускам? Каква ми е целта в момента? Да се оправим? Или да прекараме добре? Добре, защо ходим? Защо си гледаме непрекъснато в Фейсбук? Защо си гледаме SMS-те? Защо вдигаме телефони? Да не искахме да сме близки? Защо не можем да се погледнем в очите? Изпускаме целта. Защо пием? Защо се друсаме? Изпускаме целта. Защо правим секс? Отново изпускаме целта. Ние правим секс, но изпускаме целта. Айде бе! Престанете! Айде да престанем! Стига! Задай си въпроса, това, което правя, движи ли ме към целта? Защо започнахме? Приближавам ли се към целта си? Не. Исках да се чувствам обичан човек, казва някой. Добре, чувстваш ли се обичан, когато, примерно, си в паника или когато си в депресия? Не. Когато мислиш за себе си, чувстваш ли се щастлива? Чувстваш ли се обичана? Не. Тогава за какво ти е всичко това? Прави неща, които те карат да се чувстваш обичана. Прави неща, които те карат да се чувстваш щастлива. Хайде, стига, бе. Искаш да си с най-готиният човек на света. Постигна го и какво стана с най-готиният човек на света? Нищо не ни се получава. Мине ти се получава. А каква ти е задачата? Да ти се получи. Това, което правиш, говориш, мислиш, прави ли така, ще да ти се получи? Не. Тогава защо го правиш? Престани да го правиш. Прави нещата, които те карат да чувстваш, че успяваш. Не е въпросът отвън някой да ти говори. Въпросът е ти непрекъснато да се проверяваш. Това помага ли или пречи? Ето това е толкова елементарно. И непрекъснато. Изпускаме целта. Изпускаме целта. Създай си усещане за спешност. Виж колко време мина. 3 месеца ли минаха? 2 седмици ли минаха? Защо всичко, което правим, ни отдалечава от това, което искаме? Защо така сме свикнали? Стига! Стига! Това е врагът на нас самите. Това е врагът на връзката ни. Това е врагът на всичко. На всички. Без изключения. Това са постоянни главоблъсканици. Това са постоянни катастрофи вътре и вън. Защо е всичко това? Пропускаме целта. Разбери как искаш да се чувстваш. Непрекъснато се питай. Как искам да се чувствам? Добре. Чувствам ли се добре? Не. Защо? Защото правят така. Това, че правят така, кара ли ме да се чувствам добре? Не. А като направя така, ще се чувствам ли добре? Не. Тогава няма да го правя. Край. Това, което казвам в момента, кара ли ме да се чувствам по-добре? Не. Значи няма да го казвам. Край. Ако ти направя комплимент, ще се почувствам ли добре? Да. Ако примерно те хвана за ръка, по-добре ли ще се чувствам? Да. Ако те целуна, ако те притегля към себе си, по-добре ли ще? Естествено. Ако ти подиря нещо, ако ти подам чаша, ако не ти преча, ако не те притискам,
по-добре ли ще е? По-добре ще е за тебе, за мен. Окей, хайде да се доближаваме до целта, да престанем да кръжим около целта, да престанем да ходим в обратната посока на тази, която ни е нужна и тази, която признаваме. Хайде да се обърнем към целта. Step 7.